Както ви казах и преди рекламите, зрелищен спектакъл ще се случи тази неделя в небето. Луната ще затъмни частично погледа ни към Слънцето, очертавайки пръстен от звезден огън по краищата му. Как ще повлияе този огнен пръстен, както го нарекоха някои, на живота ни? Може ли да промени съдбата ни? Въпросите отнасям към астролога Мария Василева. Здравей и добре дошла. Здравейте, много ми хареса анонса. Ами то звучи много романтично. Въпросът е обаче, че дали наистина е романтично и как влияе на нашите животи. Някъде прочетох, че в този период някои от нас стават особено емоционални и чувствителни. Това със сигурност за повечето от нас. По принцип този красив пръстен няма да може да бъде видян от нашите ширини тук, за съжаление. Иначе наистина да. Това е поредното затъмнение за тази година. Между другото е последното слънчево по стара Козирог. Нещо много интересно, което трябва зрителите да знаят за затъмненията. Те са изследвани от астролози, от астрономи, от много години назад. И наистина наблюденията са, че обикновено, когато има такива събития, енергията е много силна. Тоест, ние имаме завишена чувствителност и активност междувременно заради новолунието, защото се срещат Слънцето и Луната на една точка. Това предразполага много енергия. Въпросът е обаче тази енергия дали ще отключи по-скоро негативни събития и емоции. Може би е интересно да кажем на кои зодиакални знаци най-много ще повлияе, в каква посока. Много зависи от това как в собствената карта на всеки човек се разполага това затъмнение, но самия факт, че е в рак, означава, че и то в самото начало на рака, в нулевия градус, което значи, че съвпада с слънцестоенето лятното, т.е. натрупване на събития има покрай това затъмнение, затова то е толкова знаково и така коментирано. Защото първо е в един много силен ретрограден период на много планети, второ съвпада с нулевия градус и влизането на Слънцето в кардинален знак. Ние знаем, че това се случва горе-долу на 3 месеца веднъж, когато има лятно слънцестоене, както в момента, след това ще има равноденствие есенно, после зимно слънцестоене и отново пролетно равноденствие. Още от дълги времена назад това са точки, които винаги са белязвали цикли. И понеже се съвпадат на куп, затова ще ни бъде наистина сложно на всички, но най-вече на хора, които са родени в началото на знака Рак, Козирог, Везни и Овен. Това са тези точки, които ще бъдат най-сложно засегнати, както и хора, които имат асценденти в тези знаци в началото. А защо? На какво се дължи това? Ние можем да имаме голяма енергия и желание да създадем нещо ново по новолунието, което ни чака. Обаче факта, че то е със затъмнение, ни дава възможност за това да мислим преди да действаме, защото се отразява на цели 6 месеца натам. Тоест, ние ще трябва да сме премислили много добре новите неща, които искаме да започнем, защото отзвука е далечен. Това означава ли, че ако сега точно в този период започнем нещо ново, чак след 6 месеца ще видим крайния резултат? Не може да видим резултата, да. Да. Както и също така, ако направим грешните стъпки, ще ги носим с нас дълго време. Това означава, че затъмнението ти дава възможността това нещо, което си започнал, дълго време да го виждаш, докато обикновените новолуния и пълнолуния се случват или в рамките на няколко дни, или в рамките на месец. Друго важно нещо, това е така последното от цикъла, който свързва двата знака Рак и Козирог. От там насетне имаме още едно на 5 юли. Също Рака бележи дома, дом, семейството. Семейство, емоцията. Рака е емоцията, сигурността също. В много голямата си степен ще бъдат засегнати сега наистина емоциите при много хора, защото този съвпад на Слънцето и на Луната в Рак образува един напрегнат аспект към Марс, който е в Риби. Тоест отново вода. Тоест ние потъваме в емоциите. Потъваме обаче много в минали неща или да гледаме към бъдещето? Аз лично смятам, че трябва да се гледа към бъдещето, въпреки че понеже е края на циклите, ние трябва все пак да вземем позитива от наученото до момента. Имайте предвид, че тази ос, Козирог, Рак, ни вълнува от преди година, година и половина. Тоест, горе-долу, такава е цикличността. И от тук насетне ще се измести в Стрелец-близнаци,
за година, година и половина. Добре, ако трябва да дадем някакъв пример, ако сега искаме да сменяме работа или да започнем нова връзка, може би е по-добре да изчакаме. Да. Това ли е съветът? Задължително трябва да изчакаме. Най-малкото първо, че в момента е ретроградна Венера, Меркурий също, или поне да се успокоят тези ретроградности. И след средата на месец юли натам, наистина, ако имаме голямо желание да стартираме нови неща и проекти, и те вече са премислени. Хубаво е много човек в такива периоди наистина да не бърза, защото грешките и последиците могат да бъдат много сериозни, когато са направени по време на затъмненията. Между другото, затъмненията са свързани с много тайни. Много често излизат на повърхността отдавна пазени тайни. Друг път ние споделяме нещо, което обаче напред излиза като не тайна вече. Така че трябва да се внимава с комуникацията много, защото и Меркурий е в рак. И могат да се получат грешки. Аз помня миналия път, когато ми гостува и ми обясни, че точно в този период е възможно хора, с които, например, не сме се чували и не сме се виждали от 10, 15, 20 години, изведнъж да се появят на хоризонта и после пак да изчезнат. Това е на база на ретроградността на Венера. Защото ние все още сме в този цикъл, който свършва сега на 25-6, което означава, че най-накрая, нали, е положително да сключваме брак, но все пак нека мине и ретроградността на Меркурий от средата на юли. Значи, освен огнен пръстен, може и друг пръстен да има, но след тази дата. Точно така, подписа да бъде след. Добре, с финансите какво да правим? Финансите са много така интересно засегнати по принцип тези години, защото планетата Уран, една луда планета, която защо носи луда? Големи обрати, защото тя е свързана с промяната. Рязката, бързата, на 180 градуса. Тази планета се движи бавно. И тя от известно време се настани в Телец. А всъщност в нашия свят материален, Телеца го управлява в голямата си степен. Там са парите, банките, кредити, институции, всичко, което е свързано по някакъв начин с материята, както и недвижимите собствености. Злато и така. И всъщност, когато Уран влетява в знака Телец, това означава, че всички ние в рамките на няколко години напред, защото този Уран ще седи до 2025-6, да кажем, това означава, че ще претърпим там най-сериозните ни промени. Аз лично смятам, че парите като хартиен елемент, вероятността да изчезнат е голяма. Може би ще бъдат виртуални, всички плащания лека по лека ще станат много модернизирани, защото Уран е планета на водолеите и тя изисква усъвременяване на структурите. Е, понеже даваш съвети, какво би ни посъветвала? Да започнем да инвестираме или да заделяме пари на страна или просто с по-модерно мислене да станем да се преориентираме към плащане само с карта? Аз смятам, че във всяка една сфера, в която работим, ако ние включим иновацията, това може само да ни даде плюс от тук насетне. Защото най-малкото тази година, както си говорихме и преди, много от планетите завършват своите цикли, те излизат от Козирог и влизат в Водолей. Което означава, че тъй или иначе в много посоки на наше ни трябва иновативно мислене. Така че каквото и да започвате, бягайте от класическото, от стандартното, от миналото, от това, което беше успешно преди. Всеки, който е с една крачка напред, ще бъде пионер и ще има успешност, ако качи своята дейност или в пространството, или ако я модернизира по възможните начини, зависимост от сферата, в която работи. В началото на разговора ми каза за цикли. Може ли да се каже, че сега страната ни е в цикъл, в период на криза и ако да, кога ще приключи и какъв ще е следващия? Нали? Си представим, че имаме едно вълшебно кълбо, в което можем да гледаме и за бъдещето на страната. За бъдещето на страната е малко по-специфично, защото България има много общо със знака Козирог. А сега тези затъмнения, които се случват точно в момента, са по стара Козирог. Козирога се свързва с властта, разместване на фигурите, които са централни, на пластове, на влияния. И всъщност много е възможно между тези затъмнения. Наистина ние ставаме свидетели на разни процеси. Такива процеси, да. Така че това е абсолютно, как да кажа, в реда, по който трябва да минем за нашата държава. И аз очаквам, че от декември месец натам най-малкото ще има едно по-различно подреждане в много посоки, икономически, политически. И следващата година ще бъде по-различна, много по-позитивна от гледна точка на това, че няма да имаме тази обърканост, която в момента многото ретроградни цикли, те не ни дават възможност да стъпим на нещо стабилно. Непрестанно идва
ново събитие, ново събитие. Погледнете го този месец. Ние имаме 5 ретроградни планети, чакаме да стане на 23-4. Добре, кога окончателно ще излезем от тая ретроградност? Чакам края на годината. Ние полека-лека ще привикнем към това да правим спираловидни движения, връщайки се леко към миналото и после нагоре, и после пак леко към миналото и нагоре, защото по такава спирала вървим в момента. Искам пак да те върна на огнения пръстен. Отново прочетох нещо любопитно, че ако по време на слънчевото затъмнение си пожелаем нещо, което много силно искаме, е огромна вероятността то да се случи. Истина ли е това? Истина е, защото това е много силно новолуние и то наистина дава възможност да се сбъдваме мечтите. Но пак казах, който каквото и да си пожелава, трябва да знае, че се изплащат тези мечти и тези планове в един период на там. Така че бъдете много концентрирани истински върху нещата, които позитивно биха се развили за вас и за околните. Защото много хора, пожелавайки си край за дадена връзка в такива моменти, може би наистина ще се осъществи. Обаче е възможно вие 6 месеца никога да не го видите в това време този човек. Тоест има едни такива ситуации в затъмненията, че те носят една фаталност в себе си. Но въпреки това, ако се съсредоточим в позитива, винаги можем да го намерим на финала след 6 месеца и да бъде едно страхотно изживяване и разцъфване на всичко това, което посеем тези дни. Ами това е страхотен финал на нашия разговор и на днешното Събуди се. Какво да кажем на зрителите? Да бъдат разумно спокойни, да мечтаят, разумни, и да не се притесняват. Напрежението от звездите. Благодаря ти много.